има там една опаковка от прясно мляко. Какво ще направим? Тази опаковка и другите къде ще отидат? Не може да ги оставим така, замърсяваме природата и околната среда. Металните капачки къде ще отидат? Хайде, помислете. Тези темчета, за които отделят говорите, къде ще отидат? Нека те не си ги отнесат. Това е картон ли? Какво е това според тебе, което изхвърляш? Така, сега останаха още останаха опаковки. Хартия, консервна кутия. Къде ще изхвърлям консервена кутия? Тази консервена кутия, другата част на кутията, тази пластмасова кутия. Ама вие не се включвате. Включвайте се. Тези грешки къде ще изхвърляме? Къде? Така, добре. Тази консервна. Браво! Чудесно! Това от какво е направено? От какво според теб е направено? Тази опаковка от прясно мляко? Пластмаса къде ще изхвърля? Пластмаса къде ще изхвърля? Хайде и другите. Така, браво. И сега това са... Така, това е... Не, с това не съм съгласна. Значи, общо взето, децата се справиха с тази игра, но виждам, че в стъклото, аз казах да внимават, има изхвърлена една бутилка, Милито ще я покаже и ми кажете, трябваше ли да бъде изхвърлена тази бутилка в контейнера за стъкло? Правилно. А защо? Защото е мръсна, защото има пластмасова капа и защото има етикет от хартия. Правилно. Не, в случай завода, в който трябва да изнесе отпадъка. А първо ние го купуваме, да речем, от магазина, нали така? От пакета, от магазина идва вкъщи. След това какво се случва с нещото, което сме си купили? Тоест нашата книжка, разопаковали сме. След това какво я правиме? Точно така, след като я използваме, решаваме, че няма да я изхвърлим в общия контейнер, а ще я изхвърлим в контейнера за хартия. Той кой беше? С какъв цвят? Така. Отива в контейнера. От контейнера идва един камион с едни работници, които натоварват контейнера или отпадъците в него. Къде го носят? В фабриката или в завода за преработка. Там се преработва или новата думичка беше рециклира и се превръща отново в нова книжка. Нали така? Благодаря ти! Браво!